Има тишини, които крещят по-силно от всяка дума. А тази продължи 17 години. Часовникът на стената издаваше същия звук както винаги. Онова тиктакане, което сякаш се подиграваше на самотата ми. Отвън вятърът люлееше портата, като че ли времето отново ми напомняше, че нищо не остава същото завинаги. Ако вярваш, че прошката може да преобрази дори най-счупените истории, последвай този канал. Тук всяка история е шанс за ново начало. В онази следобед небето беше тежко, както и гърдите ми. Дъждът падаше бавно, а аз наблюдавах портата, същата порта, през която той премина за последен път преди толкова години. Повече не го видях да се връща. Но онзи ден нещо беше различно. Звукът на капките беше по-силен, въздухът беше натежал от нещо, което не можех да обясня. Докато не чух звукът, онзи звук. Портата се отвори. Тялото ми замръзна. Стулът изкърца по тежестта ми. За миг си помислих, че умът ми играе номер. Но не, стъпките бяха истински. А сърцето, старо и изморено, биеше сякаш за първи път. Дните след като Андре си тръгна, сякаш нямаше край. Къщата стана прекалено голяма за мен. Единственият звук, който чувах, беше вятърът, блъскаш се в прозорците. Преди това беше неговият смях, дрънченето на столовете, високият му глас, който се оплакваше от нещо в университета или искаше кафе. А сега само тишината. Тежка тишина, която сякаш ме наблюдаваше от всеки ъгъл. Опитвах се да запълня празнотата с работа. Почиствах, готвех, поливах растенията, но нищо не ме задържаше достатъчно дълго. Неговата чиния все още стоеше в шкафа, якето му, закачено зад вратата. Понякога прокарвах ръка по плата, просто за да усетя, че все още съществува някъде. Вечер сядам на дивана и гледам часовника в хола. По това време, преди години, чувах как портата се отваря, ключът се завърта и след това усмивката му се появява на вратата. А сега, само тиктакане. Всяка секунда беше като капка носталгия, падаща вътре в мен. И се питах, какво сбърках? Къде изгубих моето момче? Да обичаш в тишина боли, но най-лошото е да обичаш и да не бъдеш запомнен. Неговата гордост и моята издигнаха стена твърде висока. И вече не знаех дали иска да събори. Но животът, животът има странен начин да ни изненадва. Беше обикновен неделен следобед. Слънцето се прокрадваше плахо през прозореца на кухнята, аз бърках кафето разсеяно, мислейки за нищо и за всичко едновременно. Същият ритуал както винаги. Кафе, тишина и спомени. Докато не чух звука, който отдавна бях спряла да чакам, портата се отвори. В началото помислих, че е грешка. Може би съседът, може би вятърът. Но след това чух стъпките. 2 двойки. Бавни, колебливи. Сърцето ми препусна. Обърнах се и времето спря. Там беше той. Моят син. Същият поглед, но по-зрял. А до него, млада жена с тихо изражение, държаща торба с подаръци и плахосмивка. За секунда не можех да дишам. Мамо, каза той с треперещ глас. Беше като да чуя ехо от живот, който си мислех, че съм изгубила. Ръцете ми трепереха. Исках да тичам и да го прегърна, но краката ми се вкамениха. Толкова неизказани думи, толкова години, преглъщащи тишината. И изведнъж, всичко това пред мен. Тишината се разчупи само с един жест. Той пристъпи напред и протегна ръце. Липсваше ми. Мамо! Усетих как светът рухна и се възстанови в мен едновременно. Прегърнах този мъж, който някога беше моето момче, и разбрах, времето може да отнеме много неща, но никога не изтрива любовта на една майка. Неговата прегръдка още живееше в тялото ми, когато седнахме на масата. Едва вярвах, че всичко това се случва. Чашата с кафе трепереше в ръцете ми, не от старост, а от емоцията, която ме завладяваше. Андре гледаше наоколо, разглеждайки всеки детайл от къщата, като човек, който търси спомени в забравени предмети. Нищо не се е променило, каза той с лека усмивка.
И аз не успях да се променя. Отвърнах, опитвайки се да скрия разтреперания си глас. Младата жена до него, толкова учтива, ме нарече госпожа Мария и се опита да разчупи леда с любезност. Каза, че винаги е чувала за мен, че Андре често говорил за моята лазаня и за това как украсявам къщата за Коледа. Тези думи ме пронизаха като сладки стрели, защото, дори далеч, той все още говореше за мен. Но въздухът оставаше тежък. Между всяка глътка кафе, тишина, натежала от всичко неизречено през последните 17 години. Исках да поискам прошка. Да обясня. Да кажа, че и аз съм сгрешила, че гордостта ме накара да мълча, когато трябваше да тръгна след него. Но думите бяха твърде тежки. Докато той не пое дъх и, с очи пълни със сълзи, прошепна. Мамо, не дойдох, за да обсъждам миналото. Дойдох, за да започнем от начало. В този момент разбрах. Някои рани не се нуждаят от обяснение, само от прегръдка, която знае как да приеме това, което времето е опитало да разруши. След тези думи времето сякаш се отвори пред мен като спокоен поток. Андре се усмихваше пестеливо, но в погледа му имаше нещо различно. Тихо примирение, поглед на човек, който вече е разбрал, че животът не чака никого. Говорихме за обикновени неща. Работата му, брака, местата, където е живял. Аз го слушах внимателно, опитвайки се да запомня всеки детайл, като човек, който пришива настоящето към скъсаното минало. В един момент станах и отидох до стария шкаф в хола. Извадих дървена кутия, износена от времето. Вътре имаше неизпратени писма, пожълтели снимки и рисунка, която той ми беше направил, когато беше на 8. Аз и той, държейки се за ръце, с огромно слънце зад нас. Поставих листа пред него. Андре го взе, погледна го за миг, и очите му се насълзиха. Не си спомнях за това, прошепна. Аз си спомнях всеки ден. Отвърнах, гласът ми трепереше. Този малък лист хартия носеше тежестта на всички изгубени години, всички рождени дни без прегръдка, всички нощи, в които чаках телефонът да звънне. Но изведнъж осъзнах, че миналото вече не трябва да боли. То просто трябва да бъде погледнато с нежност. Защото, когато решим да простим, това, което е било товар, се превръща в мост. Този разговор донесе тиха мир, каквато не бях усещала от години. Беше сякаш въздухът в къщата се беше променил. Полек, пожив. Андре ме погледна, пое дълбоко дъх и с искреност, която само времето може да научи. Каза: мамо, и аз сбърках. Гневях се за неща, които днес нямат никакъв смисъл. Мислех, че като се отдалеча, ще се защитя, но това само ме направи празен отвътре. Думите му ме пронизаха с нежна болка. Исках да му кажа, че разбирам, но преди да успея да отговоря, той хвана ръцете ми. Неговите бяха топли, сигурни, и в този допир имаше всичко, което годините бяха премълчали. Искам просто да си простим, продължи той. Не за да заличим миналото, а за да вървим напред без болка. Сълзите потекоха преди още да осъзная. Прошката не е забрава. Тя е приемане, че болката е съществувала, но вече не ни управлява. Прегърнах го отново, и в тази прегръдка имаше освобождение. Младата жена, неговата съпруга, наблюдаваше развълнувана. Приближи се и сложи ръцете си върху нашите. В този миг 3 сърца се подредиха в едно и също намерение – да оставят миналото там, където му е мястото, и да изберат любовта като ново начало. Прошката не изтри годините на разстояние, но превърна тишината в ново начало, и за първи път от дълго време почувствах, че отново съм жива. В следващите дни нещо се промени в мен, и в онази къща също. Въздухът, който преди беше застинал и студен, сега дишаше заедно с мен. Звукът от стъпките на Андре ехтеше по коридора, и аз се хващах, че се усмихвам сама, само защото чувах скърцането на пода под краката му. Това беше същият звук от детството му, когато тичаше из стаята, а аз се преструвах, че се сърдя, защото събаряше нещата. Кухнята отново ухаеше на живот. Направих тортата,
която той най-много обичаше, тази с шоколадовата глазура и настърганата портокалова кора. И когато я поставих на масата, видях същия блясък в очите му, какъвто имаше, когато беше дете. Той се засмя и сякаш времето се върна за миг. Съпругата му ми помагаше да подрежда масата. Говореше ми с тиха, уважителна нежност, като човек, който знае, че стъпва върху свещена земя от спомени. И аз захаресах, не защото беше жената на сина ми, а защото разбрах, че го обича така, както той има нужда да бъде обичан. Тази вечер вечеряхме заедно. Масата беше пълна, не само с храна, но с истории, с смях, с погледи, които казваха: сега всичко е наред. И когато си легнах, за първи път от много време насам къщата вече не изглеждаше празна. Тя дишаше, жива, топла, и тишината сега беше мир. На следващата сутрин отворих прозореца в хола и пуснах слънцето да влезе. Светлината докусваше мебелите, танцуваше върху старите снимки и караше усмивките в рамките да блестят, усмивки от време, което вече не болеше. Миналото все още беше там, по стените, в снимките, в спомените, но по някакъв начин вече не ме държеше. Беше сякаш най-после бях научила да гледам назад, без да се губя. Андрей и съпругата му трябваше да си тръгнат след обеда. Готвех обяда, когато той се приближи отзад и ме прегърна, по същия начин, както го правеше, когато беше дете. Не каза нищо и нямаше нужда. В тишината на този жест чух това, което чаках толкова години. Признанието, любовта, завръщането. Мамо, благодаря ти, че не се отказа от мен, прошепна тихо. Затворих очи, усетих миризмата на кафето, звука на вятъра отвън и разбрах, че животът понякога просто чака точния момент, за да ни върне това, което е взел. След като си тръгнаха, останах на прага и гледах как колата се отдалечава. Усетих стягане в гърдите, но не от тъга, от благодарност. Болката вече не ме управляваше. Сега разбирах, истинската любов не е тази, която побеждава времето, а тази, която се научава да започва от начало след него. И в този момент, гледайки хоризонта, осъзнах, че нищо не е било напразно. Следващите дни бяха тихи, но от различна тишина, лека, пълна със смисъл. Седнах на верандата с чаша кафе и погледнах към небето. Облаците се движеха бавно, а вятърът носеше онзи нежен аромат на цветята от двора, сякаш самият живот дишаше благодарност около мен. Помислих си за всичко, което съм преживяла, за сълзите, за нощите, когато молех Бог да пази сина ми, без да знам къде е. Разбрах, Бог никога не закъснява. Той просто изчаква правилния момент. Неговото време не е нашето време. То е времето на изцелението, на ученето, на повторната среща. Ако Андре се беше върнал порано, може би все още щяхме да сме в плен на миналото. Но сега се върнахме готови. С различни сърца, по-зрели, по-меки. Вярата ме научи, че истинската любов не се губи. Тя просто се преобразява, докато не дойде денят, в който отново може да разцъфне. Усмихнах се, погледнах към небето и прошепнах: благодаря ти, Господи, защото, в края на краищата, не съдбата върна сина ми при мен. Любовта го направи. А любовта винаги идва в точния момент. Днес, когато затворя очи и се върна към онзи ден, осъзнавам, че Бог никога не ми е отнемал сина. Просто го е повел по различен път, за да научим и двамата стойността на прушката. И сега, когато всичко се е подредило, усещам спокойствие, което отдавна не съм чувствала. Такъв е животът. Понякога ни разделя не за да ни накаже, а за да ни научи. И когато срещата се случи отново, разбираме, че нищо не е било напразно. Цялата болка, тишината, празнотата са били просто подготовка за чудото на новото начало. Ако и ти носиш в себе си разстояние, отсъствие, тишина, която боли, не се отказвай. Продължавай да се молиш, продължавай да вярваш. Божието време никога не греши, то просто действа в тишина, докато любовта не е готова да се върне.
И преди да завърша, искам да те помоля нещо от сърце. Ако тази история те е докуснала, абонирай се за канала. Тук всяка история е семе на вяра, прошка и ново начало. Остави своя лайк, сподели с някого, който има нужда да го чуе днес, защото любовта, когато е истинска, превръща дори невъзможното в среща отново. Ще се видим в следващото видео. Бог да те благослови!